Следващия. Ултралек крем гел, който е със слънцезащитен фактор 50 и е за нормална до мазна кожа. Това е лек немазен крем гел, който е базиран на последно поколение слънцезащитни абсорбери, които осигуряват максимална слънцезащита, придружена от оптимална поносимост от кожата. Той дава оптималната ежедневна защита и грижа за тези, които го употребяват, и за всички типове кожа, дори и такива, които в момента са подложени на изсветляващи процедури. А то с много мека текстура, без нанопигменти, която се абсорбира много лесно от кожата, без да оставя белезникави следи. Формулата е оборудвана с ефективни антиоксиданти. Хидроаксиацетофенон и витамин Е, който присъства почти навсякъде в нашите продукти. Те минимизират уврежданията от свободните радикали по време на излагане на ултравиолетовите лъчи, което може да доведе до стареене на кожата и хиперпигментация. Защитена с натурално консервираща. Консервантите са натурални. Без аромати, без алкохол, без силикони. Осигурява безопасност, освен за кожата, за най-чувствената кожа и за околната среда, за кораловите рифове и морския живот, когато влизаме в морето. Всъщност, повечето кремове защитни са много вредни и увреждащи, но новата тенденция е те да бъдат нанолтан специално, защитащи околната среда. Нанася се на всеки 2 часа и 20 минути преди излагане на слънце. Може да се използва за шията. Върху лице и шия.